Здравейте хора, съм Хиксо и това е първи епизод на DJ Survival. Да, започваме нова поръчка, махаме всички поръчки, без Тайчи Панда в серверите поръчки и петорото оцеляване не го махаме. Да хора, това ще ни бъде тук новия Survival, играем на Хард. Вече виждам хубави айтеми. Като айуи. Ге. Няма да те крием повече. Всяко зло за добро. Себастиан, тази връзка беше грешка. Как може да го кажеш след всичко, което направихме за разпитание? Какво направихме? Измамихме жена, излъгахме я, използвахме я. Ужасно. Разстроена си и не мислиш трезво. Мисля трезво за първи път от много време. Мразя това, което съм, когато съм с теб. Но аз... искам те. Не, Себастиан. Всичко свърши. Какво стана? Ами, отворихме бутилка Бордо. Ти изпи 3 чаши и малко се разгорещи. Решихме, че е най-добре да подремнеш. Не можеш ли? Не. Защото не се е случило. Аз не пия. Вие сте ме другирали. Това е абсурдно. По-скоро ще да си огнявате фата, отколкото да позволите те да живеят тук. Какво? Адриан? Не дей така, сигурно можем да направим нещо. Извинявай, Да, Дио. направих ти няколко снимки. Не сега, миличък. Не, вижте, много е смешна. Мисля, че на шефа ти много ще му харесат. Дио, дай го. Не бързай, ще ги пазим. Знаят как да... Разбира се, ако Дион остане при нас. О, Боже, това момче ме изнудва. Така е. Гледаш ли? Полза си е момчета. Иска да остане там. Тейлър ти е казала за групата за взаимопомощ. Трябва да продължиш да й бъдеш настойник. Тя има нужда от теб. Бракът ти се разпадна. Не можеш да я изоставиш. Да, блъскаш. Нищо против. Съжалявам, че те ядох. Мисълта, че си друга жена. Шибанювци. Повярвай ми. Да хора, това ще ни бъде тук новата поръчка. Очаквайте гости. Кога се ударих. Понякога се отплескам към телевизора, но нищо. По-добре ли е? А Тейлър ме удари по другата и там ме боли. Така хора, да вземем малко търпо. Окей, thank you. И за това ще бъда Ти си благодарна. човек, господин Спенс. Винаги постъпваш правилно. И се мразя за това. Ще се обаждаш. Нали? Защо толкова бавно чупа шива от дърво? Или обясните ми, хора. Аз от тук и така само ще заграда малко. Зайла, много Колкото да има. Случило да се. Не става дума само за това. Откакто живея тук, Зойла се опитва да обезличи връзката ми с Женевия. Не знам за това. Аз знам. Рано или късно Женевия трябва да избере един от нас двамата. А ти ще й помогнеш да направи правилния избор. Така ли? Да. Така. И късито дървот не ми стига. Ага, Съжалявам, прозвуча покрай мен.
Всичко е наред, Томас. Искам да чуя какво има да каже. Ужасно съжалявам. Когато срещнах Себастиан, не знае колко си прекрасна. И е нормално да спиш с него, защото не си ме познавала. Не очаквам да ми простиш, но исках да знаеш, че се разделихме. Вече не ми пука за Себастиан. Сега хода ще го построим някак си. Ще сложим там някъде чести легло. Мислех, че с теб сме приятелки. Ако все още има значение, наистина бяхме. Няма никакво значение. Разбирам. Сега си стих как мога да го направя. Кажа от мен. О, няма да се откаже. Какво? Ще издадете албума ни? Не казах това. Не разбирам. Подписахме договор за ексклюзивни права. Албумът ти ще гние на някой рафт. Какво? Не можеш да го направиш. Разбира се, че мога. Нямаш право да записваш другаде. Притежавам те. Госпожа Тейлър няма връзка. Да се прави. Сега ще вземем цялото дърво, ще построим тази шива на барлога. На Майкъл Оливия. Или пък там може да не е само мината. Не знам, ще видим. И за това да са я убили. Може. Не мога да си обясня защо Майкъл се е върнал към Оливия. Тя е луда. Може да си измисля. Има ли още нещо? Тя каза, че Бланка е била убита. Всички мислят, че Бланка е убийцата. Освен нас. Убиецът знае истината. Мислиш, че бившата жена на Майкъл е убила Бланка? Ако е била тя, някой е помогнал. Това е откачено. Да, Оливия. Също. Чайте да налепна аз от сервера. Остатък от парите. Всичко върви точно по план. Не. Ти направи достатъчно. Аз поемам. Така сега. Или не ми стигат за стълбички. Гаси. Главна машинка и ничем да се опустили. Това клипче ще бъде над 10 минути сигурно, не знам. Режисьор Катерина Робчевска. Режисьор на дублажа Таня Михайлова. И очаквайте някой епизод пак с Зоро 11 БГ на Hunger Games или с полицея там. Ще видим какво ще правим. Направим още стълбички. Не знам дали ще стигнат, но така си ги правя. Мама ти! И ето бе, слушай се. В тази стая се е случило нещо ужасно. Тъжно е, когато едно приятелство приключи. Мамка ти, защо така се слагаш, бе? Гаси. Е глава. Не си взела хапчета. Не си взела. Ето ви парцалчето. Ето, тук напирихме го. Сега още малко ще ни трябва. Даже доста, нали, нагоре ще го правим. Може и следващия епизод да го продължим. Ето, получа се. Тук отпред няма да слагам такива стълбички. Ще сложа ето такива неща. И така. Покрив. Ето. Даже може и по едно на тук.
И това може на тук така леко да го Ягодки, продължим. Така да вземем и още дърво. Мамка ти! Хора, сега ще свършвам с клипа. Да стане нещо много дълго, защото в момента се дори скачва онова там клипче, епизод 4 на петорно оцеляне. Нали, грешно е да работи. Но лалът Камерун. Те са негри, че работят. Ами араби, чер. Така ли се справяте с непоносимата влажност? Айде, чермил. Ето, така наприхме си. Кажете, че ако стъпиш тук, ще те убия. Кажи на момчето да не пипа шапката. Какво има вътре? Идвам с едно бизнес предложение. Да работим заедно. Съндъкът. Обикновено избягвам диктатори, които наемат деца войни, но явно тази ситуация е уникална. И Гаси пак не ме свърши, бе. Май не довиждаш. Мама ти! Кажи му да свали оръжието. Гледай, една си диспална. Радвам се, че се оказа решителен човек. Слушай, Ябари, не ти намери мен. Ди пак! Пак същия. И въпреки, че децата все още не го знаят, те ме доведоха тук, за да сключим изгодна сделка за всички ни. Каква сделка? Само да сложим вратите, хора, и следващия епизод ще оправим на къщата. С един мъж на име Берли, Това ще бъде крайът на този клип. който да намери мен и за Чао.